Дали според вас в Република Северна Македония има някакви структури, които правят всичко това нарочно, за да сложат те пръта в колелото на македонския път към Европа и след това да обвинят България? Първо, защо го нареках така? Защото той, за разлика от Преспанското споразумение, и той беше подписан преди Преспанското споразумение, създава тази комисия, а не самия договор, както е в Преспанското споразумение, да обяснява вече в античната история кой е Александър, коя е Октавия и всичките други свързани с античността елементи в самия договор, които са записани. Той Преспанското споразумение е изключително детайлно, влиза в много голям детайл. Тук ние, затова казвам братски, се уповавахме на това, че ще има нашите историчари от двете страни, историците ще успеят да намерят много по-лесно, защото има много повече материали, отколкото за античността, много повече материали за това какво се е случило особено в 19 и в 20 век, началото на 20 век. Но втората част на вашия въпрос, да, аз смятам, че кариерата на много хора от югославско време до сега в Република Северна Македония се зависи от запазването на този темел на македонската държава, като, за съжаление ще го кажа, като антибългарски елемент. Мисля, че трябва да има смелост да се преодолее това. Мисля, че може и разбира се, че е реалност съществуването на македонската етническа идентичност и на македонския език, съвременна идентичност и съвременен език, без да се дискриминират българите и без да се фалшифицира и манипулира историята. Това са три елемента. Съвременните реалности, съществуването както на самоопределящи се за етнически македонци и самоопределящи езика си за македонски, така и съществуването на хора, които се самоопределят продължават да се самоопределят като българи и определят езика си за български, така и обективният исторически прочит на историята. Не би трябвало да има проблем или да се чувстват застрашени някои от обективния исторически прочит и търсенето на разединение. И разбира се, и другия елемент е важен. Икономиката, инвестициите, енергетика, транспортни връзки, коридори. Коридор номер 8 се казва и вашето предаване. ЖП линия. Това са медии, кабелни телевизии, общи телевизионни предавания, общи сериали, филми, музика, театър. Това са много важни елементи за преодоляване на ситуацията, в която се намираме. Но сега и песимизма, който е в мене. Поради перманентните избори. Тук не говоря за България. България е друга тема, перманентните избори, но това не е основна тема в българския политически дискурс сега. В македонския политически живот се очакват следващата година, ако няма предсрочни парламентарни избори, 2 избора парламентарни и за президент. И двете страни се опитват да спечелят тези избори.
и за огромно съжаление са идентифицирали като една от техните основни теми тази тема. Вместо да се концентрират в една политическа борба, свързана с това как се управляват градовете, здравеопазване, икономика, инвестиции, енергетика, всичките други теми, корупция, съдебна реформа, как функционира полицията, как функционира обвинителството, които според мен са темите, които би трябвало да касаят и да са важни за гражданите. Те идентифицират темата за, според тях, разбира се, както те го разбират, защита на македонската идентичност и македонският език от българите, като важна тема предизборна, с която могат едните да спечелят отново, Пендаровски да спечели отново президентски мандат, или пък другите да го спечелят и съответно да Християн Мицкоски да стане премиер, или СДСМ да успее по някакъв начин да запази изпълнителната власт. Това води до надпреварата. Едните казват, сега ще спреме Ковачев, Антонио Милошевски, нашия приятел, казва, това е много адекватно, но трябваше преди 3 години още да го спрете. Защо го пускате въобще? Ама въобще направо всичките ги спрете, които са казали нещо, което на нас не ни отърва. Виждате, че когато направи някой управляващите, примерно, нещо, опозицията веднага ще дойде с нещо още по-екстремно. Ще каже, не, това добре, обаче вие трябва още да ги затворите. Сега, в клуба в Битола, този, който го подпали, той не само, че не беше порицан обществено-политически, но то беше направо все едно е национален герой, мотивиран правилно на тези нацисти и фашисти, така им се пада, ние ще се бориме с фашизма. Ето, това е правилният път. Това е изключително опасна тенденция. Когато ти правиш обществено, не само поносимо, но обществено мотивирано, че те са свободни да им бъдат счупени витрините, да бъдат малтретирани, да бъдат заплашвани, да им бъде унищожен бизнеса, защото, разбира се, това са фашисти, това са нацисти, много ясно, че трябва да се бориме с тях. Когато има ръкопляскания на такъв вид поведение, няма един разумен политически дебат, че това са живи хора, които не заплашват никого. Никого. Те имат своето право на самоопределяне. Нито аз съм решил така да се казват техните клубове, нито някой в България. Сами те са си решили. Те имат това право на неправителствени организации, на своята дейност там. Те не трябва заради това да бъдат заплашвани. Техните деца не трябва да имат страх да отидат на училище. Те не трябва да бъдат пребивани по тъмни доби някъде и после да се излезне. Ама то е някаква криминална свада, няма нищо общо с това, че е секретар на клуба Цар Борис III за Християн Пендиков. Става въпрос. Това очаквам от смелост от гражданското общество на Република Северна Македония. Знам, че е трудно, знам, че атмосферата не го позволява, кой знае колко много, защото всеки, който би защитил тези хора, става свободен да бъде нападнат и да каже, ето ти си колаборатор, ти си соработник с не знам кой и ти си срещу нашата идентичност и срещу нашия език, значи си наш голям неприятел. Не е така. Даже за мен е невероятно и нелогично, че е така. Аз разбирам някакъв страх в техен, може би, мозъчен тръст, който казва, че ако ние им позволиме на българите да започнат да говорят истината за историята, то ние може да разклатиме вярата на някои от нашите граждани в тази приказка, за която ние сме говорили преди с
десетилетия, както през 90 години, мисля, че Киро Григоров или кой беше го казал, свършихме с дебулгаризацията, най-накрая всичко с България приключи, няма повече тук никакви бъде. Сега изведнъж казах, има ги пак тия и трябва да се бориме с тях, тамън ги бехме ликвидирали. Разбира се, първоначално с много терор след 1944 година, след това вече с по-меки средства.